Здравейте, момци и моля, аз съм Джеймер, а това би трябвало да е епизод 5 от поредицата ми на филм филм Deliverance. Продължаваме там, откъдето бяхме стигнали. Мина се известно време как последно цъках. Но честно казано, нямам спомен какво щяхме да правиме. Трябваше да отидем до таверната. Така, само секунда, надявам се. Не знам дали виждате това, което правя в момента. Се надявам да не го виждате. Но това, което правя, пускам си статистиките, какво се случва с примерно температури на процесор, видеокарта и така нататък от AMD софтуера. За да видя дали всичко върви гладко. От известно време не съм разсъпвал и нямам търпение да се потопа пак в атмосферата на Kingdom Come. Тази вече ще се опитам да направя едно епизодче и може би след това, ако имам достатъчно време да направя 8-я епизод и се пада, вече не съм сигурен. Един епизод на Dragon Age Inquisition, просто прецених нещо да се прецаква. На Dragon Age Inquisition, който нямаме аудио и трябва да го презапиша, така че днес може би ще се опитам да го презапиша. И ако имаме една идея в повече по-време, може би ще ви правя втори епизод. Още един. To the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. No, we could see that this wasn't going to end well. So, Sir Peter and I rode off to look for the good cannon on his pig. Did you find him? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and brothers. I toast, gentlemen, to pigs and brothers. God save the bacon. Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut ache. If I was you, I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my arse. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Ratte. No, it's Sir Hannes. Oh. Is he here? What is he hiding under the table, maybe? No! Then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman. Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are. This yokel needs to be taught his place. То са трябва усилите, задних, аз съм забрал, че трябва да тупаме. Добре, щом трябва. В принцип не е добра идея това, което правим. Чагата е лорд. Ама той си го търси. Сигурност. Удря. Оп, добре. Със сигурност трябва да и се размие това нещо. Crucifix! What in the name of Christ is happening here? Hell? Answer me, damn you! This peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hannes, the bailiff ordered me Silence! to...
You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Tomorrow, you will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Oh, hunting. Well then, Your Grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. Him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities of the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are to Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. Замъкът от таверната и от таверната до замък. Огладя човек. Добре. Демек ли се размина стабиларката? Тя да разбирам. Искам да изкарам факела. Само че не знам как. Не, брат. Искам... то. Факълът искам да изкарам аз. Сега какво трябва да правя? Имаме няколко странични задачки и така нататък, но сега мисля да се придържам към главната. Което означава, че най-вероятно трябва да отидем да поспим. Тук някъде има гнездо. Близко до нас. Вече мисля, че беше... Мисля... Ей, това трябва да е гнездото. Стрели ли няма? Какво се случва сега? Йеп. Още, че ние нямаме никакви стрели. В смисъл имаме 7 long distance arrow. И те по принцип са хубави стрели. Нека си не мислиш да их хъпа за това гнездо. Така че може би първата работа сутринта, която ще направим сутринта. Първата работа, която ще направим сутринта, като станем, е евентуално отидем и да си купим стрелички. Някакви тъпи ни трябват, колко за такива неща и за лъва. Но мога ли приспиме? Има ли правото въобще да сме тук? Мога да ни арестуват за това, че спя тук. Сега ще разбера. Старт. Надявам се да не арестуват. Играта съм играл преди толкова много време, че вече всеки механики и така нататък са ми леко познати. Но си спомням в детайли някакви работи, така че нека да правя тъпоти. Не е съвсем нарочно. И поне не винаги ще бъде нарочно. Така сега трябва да хапнем нещо. За хапнем нещо.
Колко ли трябва да стане часа? На зазоряване. Това ще е след 1 час. Чакаме 1 час. Коста, лорд. И избрих за стрелите. Един диалог. Добре. Чакай сега, трябва ни някакъв магазин. Къде има магазин тук? По-скоро ковач може би ни трябва. Тук бяха магазините. Долната сигурно ще отворят по-късно. Ние имаме ли някакви пари? Има 68 кинта. Добре, може би не е лоша идея да си купа кон. Кон е супер полезен. Играта леко стътрава така. Това си измия. Така че ако нещо ви стътрава и в записа не от самия записа, от самата игра тук. В момента нещо няма проблеми. Малко да намалиме настройките по него, като записваме. Ще смъкнем с почта малко. И... Лайтинг ще ви стане very high. Ефектите ще са very high. Ефектите искам да са както трябва. Физиката ще е very high. Това ще е very high. Ще ми се текстурите да не ги пипам особено много. Но намалиме някакви такива детайли, които няма да направят голяма разлика в... ще остана всичко намерил. Аз ресет ли дадох? Сигурно. Щом всичко е станало на... Ще се прецака, чакайте сега. Не ще да се ресетваш, брат. Искам... Четири, 4-2. Това беше така, това беше така. Сега всичко ще трябва да изплескам на максимум. Защото кой ти помни. Физиката исках да е very high. Това не си спомням какво, но ще сложа very high. Така, сега видим. Често казвам, няма никакво подобрение. Затова ще изплескам всичко без текстурите на Very High. Ще намалим с по още едно.
Така, една идея по-добре. Стига съм си играл. Отиваме, пазаруваме с теглички, че трябва да ходим да трепяме години. Знам, че ще купим странички на куковолет, защото тук никой не работи. Да. Тук можем си... Къде беше? Тук можем по принцип да си точим оръжията, но ние в момента нямаме меч, който няма да наточим. И си поправяме брони едно друго. Да изчакаме да отворят. Затова ще почакаме още един час. Не знам в колко отварях. Мисля, че в 6 отварях. Брат, отворено тук още не. Чакаме още един час. Значи няма вероятно 7. Пробваме тук. Какво да правя? Оп, то ще отворил, значи тия тук трябва да са отворили. Видим как сме с храната. Факела вече много фана го махнем. И да видим въобще какво става с нашия инвентар. Така, ние имаме не лош кит, като за начало. Имаме тъпла, който ще продадеме. Тази сопа ще си оставим за момента, може би. Оръжията ги видяхме, значи продаваме лъкът. Може би ще продадем и сопата, ще видим, ако си харесам някакъв меч за купуване. Така, тези си ги оставяме. Това ще го продадеме, това ще го оставиме. Тези мисля, че са на едно и също, нали? Да. Това тежи 12 кила. Това по-скоро ще го поправим, ще продадем тия двете. Защото това има повече дефенс, тежи по-малко, но просто е щупено. Това е дефенса. Да, дефенс е това. Струва по-малко, много по-малко. Тук няма много голям избор. Това, другото го продаваме. Бутушки. С какви бутуши сме? Май сме с тия, нали? Да. С някакви бутуши. Тях може би ще хванем и ги поправиме. И шлема. И този шлем ще го продадем. Храната, имаме някакви хлебчета. Добре, може би няма да е лошо, си купим някакво ядене. God be with you. Не. Това няма какво много да ми каже, ние вече попитахме миналия път, спомням хората някакви работи. Това, което си купа обаче аз е сушени плодове. Си купа 3 пликчета с сушени плодове. Си купа ли един мех с вода? Си купа 2. Така, повече не ми трябват. Колко иска? 2 кинта. Ще се пазариме. I'd like to discuss the price. Why not? Иска 2 кинта, аз искам да му дам 1,7. Agree? Лепи 7 It'll take севата. more than that to persuade me.
Аре. Аре, едно и дет, дай. Very well, I agree. Едно стинка, кой ти е, да. Здрасти, шефе, какво става, брат? Good day to you. Така, тук му опитваме да ни поправи някакви неща. Той не може да ни поправи дрежката. Може обаче да ни поправи ръкавичките, но за какво ни поправи тия ръкавички? Не трябва. Добре. Може би това е за шивач. Някой трябва да може да поправи тази боя. Тази дреха. Нека търгуваме бата. Така. Искам стрелите. Броят. Да сте неща, къде искам да ти ги продам, не мога да ти ги продам. Добре. То всъщност, защото само продава оръжие, така ли да разбирам? Добре. Хм. 428. Да. Чай, по-да ги покинем ти бата, защото... Аха, окей. Значи тук да притежаваш оръжие, трябва да си някакъв тежък милионер бата. Лев оста. Добре, отказваме се от оръжията. Отиваме да търсиме това за броните, където. Тук какво имаш? Ако има някакъв зум, ще много ми помогне, ама няма. На картата. Броните май беха ето тук. Ето тук. Още не са отворили. А шивача е тук. И то още не е отворил. Тук започнали. Може да не виждам, че някъде тук има. Ето го бе. Тук има. Ама няма да хъба тази хубава стрела за това гнездо. Добре, тия какво чакат, защото не е отварят. Та отвори. Тук? Не. Виж ли как се редат масата? Опа, круши тук бата. Круши ялки, хлебчета. Работи, дима, манджа бата. Ето така. Аре. Аре бе, фанете, отворете тук. И аз съм човек и на мен ми трябва магазин. Сега чакам. Вече час. И по-е фана да разгледам, да сам какво се случва. Нищо интересно. Мисля, че чекаме да има някаква задача тук, нещо се промъква. Тъма се зарадвах, че ми се видя, че вратата е отворена, ама баницата. Вътре има някакъв човек. Просто не иска да го отвори. Добре, отиваме горе при този ловеца. Опа, тук може да си купим една деничка. От това какво може да си купим? На рибка. Това ли беше магазина? Не е това.
Долу са отворили? Не са. Бата, нищо не ми трябва от вас, често казвам. Просто обикалям. То муха без глава. За тъпето ще трябва да дойдем от тук. После да се върнем обратно и пак да се върнем насам. Че то пич ни трябва. Този пич се занимава с лова. Някаква работа има ли тук? Any work for me here by any chance? That depends. How's your hearing? What? I said, how's your hearing? It's perfectly fine. You don't have to scream at me. I mean, why are you asking? Because there is this one little job going. But I need someone who knows the area well and has good ears. Мога да се Be able to справя. handle that? Мога да се опита. So here's the problem. My friend is a birder, and he left a few rare nightingales with me for safekeeping. They're good to trade. Rich gentlemen hang them caged up in their chambers. It keeps their wives from fretting when they're off drinking and wenching. I see. The trouble is the nightingales are gone. I don't know how, but the birds have flown. Чакай, искаш да кажеш, че ти трябва за да ги намеря? Hang on, surely you're not asking me to go flapping around looking for birds? Not exactly. Luckily, their wings are clipped, so they won't be far, and the watchman in the tower told me they headed off toward Vranik. I have traps prepared. It should be easy enough to catch them in those. Fine, but how will I know where to put the traps? I hear they like Много сме pine смешни как woods, си движат and тиквите there's a тук. pine-covered hill just before Vranik. Right, a bloody great wood. That's just why you need to listen out. Nightingales have a distinctive song. When you hear it close by, you set a trap on the spot. They kept twittering away the whole time they were here, so I can remember the tunes. I'll sing them Спомням си, to че you. бяха на една поляна. Right. It went something like this. What? People keep birds like that in their houses? It's like the sound a cat makes when you pull it by the tail. You know how it is. The gentry's got all manner of odd tastes. The question is, can you remember it? Аз мисля, че не свирах така. Of course. Remember it now? Yes, I'll remember. Right. Here are the traps. Don't forget, once you hear a nightingale, set a trap nearby. He ought to be caught in it after a while. I'll do that. Така. Само опитаме някакви неща тук. Чули си нещо за кумените? Have you heard anything about the Cumans in Sigismund's army? I don't know if it's just old wives' tales, but I heard truly terrible things. Така, браво, тая маняк. Този печал може да ни учи на някакви неща, за сега няма да се възползвам от неговото уме, защото сме много две скинтите. Хубаво, че играта реши да се севне, сега да това да продадем тъпия лък. Villager's Bolt. Даваме. 13 кинта, кой ти дава. С 13 кинта ще си купим стрели. Не, първо ще се пазариме за лъка. Ще се опитаме да вземе поне 14 кинта. I'd like to discuss the price. Naturally. 15 къде говоря? 15,5. 15 като не е 14,5. Is this enough? It'll take more than that to persuade me. Пълно 14,5 и се надяваме да клъвне. Agree? We're getting there. Just drop the price a bit more. Това ме остана за къде, брат? Добре. Още не I knew мога да we'd come to an наклоня arrangement. по-към хубавите суми, но пак взимаме малко повече, отколкото по принцип предлагат.
Не трябва да повтаря нищо. Горе-долу. Ще го запомним, може би. А тия са по 2,5, 25 кинта. 24 кинта. Много пари. Хънти Карл. Има ефтини. Ще вземем от ефтините. Така, махаме ги. Я подари всичко по кинти тук, бата. Най-ефтините ми трябват. Дай ми 10. 12. Как си дойдоха тия пари, така си отидоха. Сега, че мога да се пазариме. I'd like to discuss the price. Aye? Since it's you. Well, a little more and we'll call it a deal. Няма смисъл даже да се опитваме. Very well, I agree. Печелихме 50 стинки от цялата работа. Сега отиваме да видим този дом с броните дали отворил. Да си спираме стрелите. Да, хапнем нещо. Ще ни къркори коремче. Ще хапнем едно хлебче, 2 хлебчета. Защото вече стръгнали я сдават. Толкова може да купуваме тук, а? Тръсти. God be with you. Какво мога да си купа от тая, ми кажи ти? Стрели мога да си купа. Факел мога да си купа. Някакви дрежки мога да си купа, т.е. от всичко по малко. О, шнапс мога да си купа. Както виждате, шнапсовете са бая парички. А още не мога да си купа шнапс. Аз ще си купим 2 хлебчета, защото тук ще изхарчихме 2 хлебчета. И много пари. Не. Отища хляба. Много е скъбата. Това не е от злато. Или от панда. Тия нещо се базикат с мен. Добре, това поне е отворено. Какво става, Джони? God be with you. Така, питаме за поправките. Не ще да не правиш нищо от това, което можеш да правиш. Good luck to you. Време е да продаваме. Не, на Бянка няма да я продаваме. Пръстънчето. Така, ще продадем това за всеки случай. Още няма да бързам да го продаваме и това, защото може би няма да мога да правя Warhorse годинката. 24 кинта. Аз съм претоварен като някакво животно, брат. 66 от 80. Защо съм така претоварен? Са. Час пазариме. Can we do something about the price? Naturally. Пробваме му вземе 27, за да ни каже, че
Ще ни даде 25,5. Примерно. That's better. Drop it a bit more, and we'll call it a deal. Ще се пробвам за 50 стинки с пазара. What about this? That's better. Drop it a bit more. Very well, I agree. Така. Гледам, че ще съм много натоварен. Въпросът е, що? Към килограми ще 9 кила. Средите са някакви лекички. Факела така, тук нещата са сравнително добре. Обаче тук това тежи 13 кила. Рефа да го махнем. Определено. Тук няма някакви много килограми. Добре. Ще правим да махнем и това. И тази дрежка. Не мисли, ще да я продавам сега, ама килата е живата. А понеже не съм сигурен дали шивач е отворил. Ако не е отворил, просто отиваме вече да си отиваме си на лов. Дам по-малко, със сигурно ще иска. Is this enough? We're getting there. Just drop the price a bit more. Да. I knew we'd come to an arrangement. Така. Само погледнем шивача. Отворил ли е най-накрая? Не. А колко часа? На часа е 12. Добре, айде, отиваме на лов. Преди лова трябва тук да простреляме едно гнездо. Майко, ще го постреляваме на кукуволето. Кой знае къде ми отиде стрелата? Все 5 китури, род. Това много. Само че къде ми изчезна стрелата. Пише ме избегава. 2 стрели сме аут. Трябва да махаме това лъкче. Може сега това е нормалният патран на тича тук с оръжието извадено. Мина с половин час, да 40 минути и още не сме тръгнали по задачата. Така тази игра има много лутане, много правя разни такива детали, обаче мен е много кефт, когато ги правя в нея, просто обстановката е страхотно на страхотно ниво. Шеф тук се моли на шефа. Шеф се моли на баш шефа. Тръгваме маняк. Кофте, че нямам кон, ще трябва да тичам по него. Нека до тук мога ли си го пакон? Така като гледам... забравих. Едно гнездо. Няма не сега, няма хубаво сега. Скапаното гнездо. Като се върна, те гнездата няма да избегат. I'm overjoyed. Have you got a horse? Nope. No, sir. Where would someone like me get a horse? Good point. Unless it was a cart horse, I suppose. Well, you'll just have to trot along behind me like a good dog. Не мога ли да взема кон? But sir, isn't there a horse I could borrow? Oh, certainly. Why don't you just have mine?
Or, then again, you can just run alongside as befits a peasant. Farewell. Ще ви скепи, ако Кери може все пак да му вземе коня, но не може. Кучо. Малко над си готов комедата. Гледай. Това нарочно ми го прави са. Колко и на тебе. Let's go! Yeah! Hurry up, blacksmith! Както гледаш, баце, съм бърз колко твой кон. Гледай. Светкаеца. Светкаеца, бата. На те. About that business at the alehouse. Yes, sir? Hanush was right. I should have behaved differently. More, well, gentlemanly. But that doesn't mean you were in the right. You can't throw a lord out of the tavern in his own town. Understand? Yes. I was just... What? Speak up! Don't worry, I won't bite your head off. It's just that when you said those things in the arena, sir, I was, a little upset. Ah! I just like to tease greenhorns a little. And you vexed me too. You were insolent to Captain Bernard and they rewarded you with service. Whenever I do anything reckless, even if it's for my honour, Hanush is on my back about it and I get punished. Like now. I didn't mean to threaten anyone. Well, it's all water under the bridge. Let's not spoil our hunt. Окей. Аз съм съгласен. Всеки прави грешки. Не, ти. Случва се. И ще цветенце ти подаря. Жълто, ливало. Кучо. Ще да позупа. Let us talk of something else. Is this your first time hunting? This kind? Yes. Да. I've been hunting since I could walk. If you're not a complete blockhead, you might learn something useful. And if you don't cock it up entirely today, maybe I'll take you again. It's always helpful to have a minion at hand. As I said, I have hunted before, but it wasn't... Chasing bunnies with a pitchfork isn't hunting. Observe and learn. I'll do the best I can, sir. Кучо. А вземе конче още по-яко. Ама ние по принцип имаме конове. Нали си взехме кон от... Взехме си, ама нямаме кон. I don't know if... Нали си взехме кон от That is, sir, I другия don't know if заак. that's a suitable topic of conversation for the hunt. We're not hunting yet. I'd like to hear about it at last from someone who was actually there. The Cumans attacked Skalitz and, anyone who didn't flee. That's what they all say. I want Много detail. ме кефи. Is it really necessary, sir? Arguing with the nobility again, eh? It seems you're a bit of a rebel. No, not at all, sir. It's just that... Well, it's hard for me to talk about. I see. So I'll have to get you drunk first. I'm not sure even that would work. We'll have to find out. Гледайте won't we? колко е детална. Право There's a nice разбира. little Много place кефи just просто е north of да here. си обикалям. We'll camp there and you can tell me all about it. If you wish, Играта. sir. And don't dilly-dally. Let's try and get there before the day's out. Единственият остатък, който в цялото това обикаляне може да кажем, че го има, това е, че има липса на хора по пътя. Така малко повече трафик ще да е хубаво. Има тук там някакви рандом екаунтъри, нали? Не е съвсем изхичила.
We'll make camp here. Айде да кажем, че време на война хората ги е страх да пътуват по пътищата. Гъби. Нищо не разбирам от гъби, затова ще ги събереме. Ще ги изядеме и ще видим какво ще стане. Няма да ги видям, защото тази игра не ми се хъби цел шнапс за сейф в момента. Може да си хапнем, което е добре. Мога да говорим с него. Тук има някакъв стаж. О, този стаж ни дава някакви стреливата. Ама аз имам всичко от стаж, аз няма да се дърпам назад. Защото на нашето оръжие това е по-оръжие, нали? В смисъл това е по-добре. Ето и си говорим. Това ще го продадеме. А стрелите за такова, за лов си трябват. Знаете ли какво няма? А, не, това нещо било. Ами... Where are you with that wine? Но... Дрем... Лайн... Вино? Ко? Ко искаш, ко? Coming up, sir. Where's the wine? Вино? Откъде да знам къде ти е виното, брат? А. Взехме ти виното. Къде вика виното? Къде не знам къде си го стила? At long last. So, are you enjoying being on the hunt? I am, although we haven't actually hunted anything yet. That doesn't matter. Hunting is a diversion. The main thing is to get out of Ratte for a while. Listening to Hanush's lectures all day long would drive anyone mad. Ами твоите родители? How come Hanush looks after you anyway? For a start, he doesn't look after me. I'm not an infant blacksmith's boy. Hanush is just managing my property until I'm an adult. When will that happen? What are you implying? Nothing. I didn't mean it like that. I meant that you seem quite adult to me already, sir. Well, it's hard to say. Before he died, my father appointed a council of nobles to decide the matter. Only they can't be bothered travelling halfway across the country just to assess the claim of some stripling. Under normal circumstances, it wouldn't be necessary. The king would decide on my adulthood. Only... The king is gone. Mm-hmm. Just so. If I may ask, sir, what does a lord like you do all day? When I was little, I was awfully bored, I can tell you. There was always some courtier or teacher dogging my footsteps. Now I spend most of my time trying to learn from Sir Hanush. Governing is no joke, at least most of the time. Only last week I had to listen to complaints from my subjects. But that could be interesting too, couldn't it? My lord, this yokel here empties his piss pot in my yard. And sir, that old hag put a spell on my cow, and Sir, my old woman is fucking half the village. like a flock of sheep, bleating all the time. Even study is more interesting. Оху. Прощайте. А трябва да си изпукам ушите. Какво правиш по време на лов? Humans. What? Humans? But You should see your face. I got you there. We'll see what we can get.
but I'd like to bag a boar. One, at least. And a few hares, too, eh? But what about you? Before I couldn't get a word out of you, now your tongue's loosened. So, tell me about Skalitz. I heard Sigismund had 100 banners there. Окей, често е, той ни каза. Ето любители на рол. Both of my parents were killed in Skalitz, right in front of my eyes. The Cumans slaughtered my friends and neighbours, and it was a miracle I got away. I don't know what else I can add. I'm sorry about that. But tell me, I heard in the tavern... What, that Sigismund flew down on a dragon? That the Cumans have horns and hooves? I'm sorry, my lord, but for me, Skalitz isn't a tale of adventure to share over a tankard of ale. All right. I understand. Well, never mind. Anyway, it's too late to go anywhere today. But tomorrow we set off at first light. Got it? Yes, sir. Окей. И значи може да си полегнем, е? Има ли още какво да си говорим с теб? Мога нещо да си кажа? Greetings. What do you need? Нещо друго? Not now, blacksmith. Keep it for morning. See you later. Ще седнем тук и ние. Може да сготвим нещо. Не знам дали е добра идея. Не знам дали е добра идея. Продължавам да... Ще сложа 3 гривната, ако ще да е. Ако ще се мре, да се мре, ако е вкусно... мога да... мога да спре... Огъня, мога да палим огъня. Това не го знаех. Или поне... Минали път ми е направо впечатление. Не мога да ядем от манджата, брат. Брат, не яш от манджата, защото мога да сгинеш. Добре, лега. Правим леголас. И легаме да спиме. Поглеждам тук, защото тук ми е лаптопа, който използвам като втори екран в момента. Върнах се към една малко по принцип отрадваща ме програма. Но е по-добре от нищо. Моля вече хапна. Не. Ще чакам още. Това дали ще стане? Тъмно се събуди. Не, знам, че не мога да го убия. Стая. Sir? Wake up, sir. It's time to go. What? Are you mad? It's still dark. I thought we were going to get an early start, sir. Early means at first light. Light, you dolt. Do you want me to break my neck in the black of night? Go back to sleep, damn it. See you later. Седи ми чака. Чи? Има още и окуши. Добре. Чакаме по другия начин. По-бързо минава времето все пак. Стана най-накрая мързляк. What are you waiting for? Your lord requires you for the hunt. Really? Such a renowned hunter needs help? You wouldn't dare mock your betters now, would you? Heaven forbid, your lordship. If that's the way you want it, peasant, we'll meet back here at noon. Whoever has the most hares wins. Oh, and if you don't have anything to shoot with, there's a crate in the camp with some old hunting equipment. You can help yourself. After all, there's no sport in trouncing some wretch who hasn't a chance in hell. Сигурно, сър. By all means, Sir Hans. Ha!
You'll soon be laughing on the other side of your grubby face. And now turn your back for a while. I know a few tried and tested spots in these, and I don't want you stealing them. What? Стана много светло. Добре, така е добре. Ако искам да си дигна, да имам малко повече шанс да виждам градините. Ако си дигна контраста. Сега това не е задачата. Задачата ни е нещо си. Добре. Трябва до зазоряване, т.е. до смърчаване, да стреляме колкото се може повече неща. Повече плячки. Трябва ли тичаме с него или по-скоро не? По-скоро си отиваме и си търся някакви работи. Защото ми гони зайците. И сега ако скочи някаква мечка, тази игра имаше ли мечки? Май нямаше. Ама имаше свине. Аз се върна обаче на пътеката, там май има най-голям шанс да има зайци. Байчу, байчу. Опа. Тихо. Тихо. Шайт. Добре. О, и стрелата му си за супер. Тук трябва да има още некъде една. Некъде тук трябва. Трябва да си ги събираме, защото както виждате не са никак ефтини. Шайт. Тук 3 стрели стрелях. Една. Видях още една, две. И една трябва да е някъде ето тук. Добре, трябва да ги... Уе! Трябва да се по-наблизко. Май изгубих още една стрела. Мале. Добре, че имаме цели 40. Вече по-малко, но добре, че взехме там някакви стрели.
Мисля, че трябваше да се ходи тихо. Опа, аре още един заек заде. Така, 2 зайчета, байчета. Там се стори, че нещо помръдна. Но може и да било някаква цвете. Това отрепане заек. Ето заек, байко. Това го виждам. Изгуби го. Тук що зайци има? Това си е за мен бата. Няма шанс. И ето те. Надолу видях, че отиде един заек. Охо! Видях един вдясно. Ах ти, годинки мръсна. Аре бе. Така. Заека. Взимаме тук някъде по-назад трябва да има още една стрела. Ама ходи я навери. Никакъв шанс. Някъде там видях, че има заек. Някъде тук, примерно. Оп, зайко-байко. Ще ми се да намеря глиган. Ама тук няма, да със сигурност няма да намеря глиган. Подпуши го. Тук някъде трябва да е стрелата. Едната. Другата. Зайка. Ей, тук долу. Цели, бе. Цели, бе.
Зайко байко. Така. Както казах, ще ми се да намеря глиган. Глиганите трябва да са някъде в тази посока. Карам по някакъв супер бейсик спомен, но нещо ми застана гърлото, прощайте. Трябва да инвестигейтна. Как се случваше този инвестигейт? По-скоро огъня. Сам трябва да дойде. Оп, зайче байче. Стрелите. Това по-скоро, защото нямам скил. Защото нямам скил за стрелба с лък, заради това така стрелите не могат да стрелят много хубаво. А пък и самите стрели са някакви тъпи, нали? Те нещата се наслагват. Оп. Добре. Това утреснахме. Първи път. Това ми се стори нещо страшно черно. Ето го е, господин. Не, това е госпожа Сърна. Аз нищо не разбирам от лов. Нищо не разбирам от сезони и такива неща. Това мога ли да е огромно лад и аз да не мога да оцеля? Аз съм го бил целил. И то 2 пъти. Таковто, че се претоварих. То брутално. Ще се размине. Сапри се. Гледай какво танцува. Лево, десно, лево, десно.
Ще таковне му до парата. Какво ще я става? Въобще, в него ли отиват? В него отива, бе. С колко изстрели съм го чеснал? Колко стрели бях? Ще е тук некъде. Тъй като сме брутално претоварени, мисля... Мали. То хлеб, мисля, че му е време да си ходи. Така. Я по кила. Да подредим нещата по кила. Това нещо не е верно. Да, верно, защото имаме сумати парчета такова месо. И сме фанали прекалено много. Тъпото е... Сега как да се върнем до кемпа? Ето тук трябва да стигнем. Кой сложи маркер? Баки. Мале, час 14 минути вече. Мога да правя по-въпроса. Мога да фърлиме някаква част от това месо. Други се като... Общностно това, което ще направя, какво да се прави. И ще фърлиме малко от това месо. От заешкото. Така просто фърляме. Просто мога да продаде. Ама ще се наложи, като знам какво ми чака. Добре, зайка няма да го свърлиме цели, ще свърлиме повече от това месо. От еленското. Просто не трябваше да се занимавам с елени. Как го фърлиме? Примерно е така. Още ще трябва да фърлим от него. На половината. Още ще трябва да фърлим от него. Айде ще фърлим малко. Айде, това ще го изфърлим както по-рано. Така. Ами искам малко теленско си изготвя, бе. Ага. Поне вземе тогава това месо. И сега сме претоварени малко.
Сега търсиме тук кемпа. Само видим дали вървим в правилна посока. Всички е насам някъде. Музиката трябва да го разследваме, да видим какво може да научим от него. То трябва да е някъде тук вече, трябва да сме близко. Справка. Пак да в грешна посока. Добре. По-правилно от минали път, но все пак грешна. Работа там, че не знам какво трябва да инвестигейтвам тук. Тук ми изследвай. Може би трябва да махна лъка. I feel quite hungry. Сега ще си изготвиме сърничко. Отиваме по пъти, тръгваме надолу, отиваме до кемпа и там ще очакваме това да се върне. Това някъде тук трябва да е. Но не по-рано беше. Уф! Как стеснаха тия? Тия сърни. Кемпа е вдясно. Да си изготвим, ще хапнем. Ще оставим месото в там в съндъка. Мога само вода да сложа навътре. Аз съм разочарован. Така ще готвим. Ще изготвим и другите. Сега ще изготвим и тия многото парчета. Сега ще изготвим и другите много парчета. Изготвяме цялото месо, няма смисъл да се разваля. Че не знам дали ще ми го купят готвено. И сега ще се напускаме като парсета. Хапне, такова ще хапне зайко-байко. Вижте, веднага да излезе на парсето тук. И тук ще остане... Тук ще оставиме... Това по-кофти имашкото. Тук ще си вземем някакви 10 на бройки. И се надявам после да мога да ви продам останалите. Искам да ви кажа, че ще си взема 10 на бройки. Значи 17 ще остава. И
И чакаме до вечерта. Аз съм се върнал в кемпа. Чао, разснел. How did the hunt go for you, sir? Малко прекалих с Have you got чакането. enough hairs? Why do you ask? You were right on my arse the whole time. A pretty poor catch, Henry. See, unlike you, I know how to hit a target. It's getting quite late. I think we've had enough fun for one day. Добре. Вече е време си легаме. Той дали... Аз знаете ли, ще му каза, че ни е кофти улова, защото сме си го оставили в съндъка. И реално ние сме останали с някакви 10 на бройки от зайчето. Нищо. Но хапнем това. Сега какво правим? Към ми е работа са. Това ми е работата сега. Чакам още един час, то се виде. Чу. Henry, mount up and let's go hunting. Аз съм готов, бе, баца. Що ходиш така бавно на някакво? Искам си аз да си имам кончен прогонче. Добре, сега какво се случва? А тук малко нещо не ми е ясно какво се случва. В принцип, трябваше едни и други неща да се случат до момента. Ама няма да казвам какво да е, защото може би просто е въпрос на време. Но точно този елемент тук сега не си го спомня с това, където язди кони и тичаме през гората. Ето тук цялото месо на света, където изхвърлихме. Отиваме, какво правим? Какво търсиме?
Може би сега щехме да намерим свиня или елен. И то още ще го подгони с коня. Я видим дали съм прав. Почва някакъв спомен да ми се връща, ама... Може... There'll be balls somewhere nearby. Just like last time. Slow and quiet, whatever you do. Understand? Or watch out for them from the top of that mound there. Have you lost something? Тук това си го спомням. Това е също сегмент с гона. You want to take him down with an arrow? Certainly. Why wouldn't I? You won't kill him like that. Boar is hunted with spears. Is that so? So now all of a sudden you're a master huntsman, are you? Watch and learn. Did you see that? Damn, I'm good. Quiet. So, next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow, you can... Fuck! After him! Fetch! Mount up, Henry! Chase down that swine! Да, добре. Горе-долу. Бях забрал цел един сегмент, разбирате ли, от тази част. Сега ние го видяхме, че тут тича насам. Опа. Какво трябва да се ориентирам на къде е отишъл? Къде съм? Бих стрелата. Както и е. Аха. Добре, трябва да се върна назад. Вече в района ли съм? Да. Поглеждам тук, да, аз вече ви казах, защото поглеждам. Да видя всичко наред ли, вече час и половина почти. Гроб. Но нямам лопата. Ще си вземе. Нямам конкретен спомен къде трябва да го търсим този бич. Къде си, бе, маняк? Байчета. Къде се намираме ние? Може да сложа маркер. Сега правилната посока лети. Предполагам, че е насам. По-скоро някаква няма се отразяло дърво. Правилната посока ли са? Да. Нека е тук.
Добре, бе, мога ли да не мога вида? Да може, разбира се. Нямам никакъв спомен къде трябва да е. Още сме в райончето. Още сме в райончето. Сектора за търсене. И ще го обиколя целя. Друго не виждам. Като опция. Слизам надолу. Слизам насам. Тази част от гората искам да проверя. Трябва да намеря сърчето. Има го в тази част на гората, бе? Ус, ама няма да закачаме с нея. Май го намерихме. Къде се намира това? Може би сме го намерили. О, да. Знаме, че са трима и че са мръсници. Така. Ще трябва да сложим от хубавите стрели. И се надяваме да свършат работа. Така, знаем, че са трима. Моя гледа точно насам. Другите двама не знам къде са. Но ще хвана да пинем и полша. Опа, не може. Трябва да се отдалеча. Опа, ето свинята. Да, че се изкормили. Казва, че са трима, но аз виждам само един. Мале. Чакай, бе.
О! Ей, останалите. Ей, и другите. Тук се пресъкахме брутално. Издавахме багажа. Мога се опитам да се бия с тях, ама не съмнявам, че ще сме ефективни по какъвто и да е било начин с нашото нощче. Добре, нека ги оставя да ни отпукат. И се лоудаме се. Надявам, че няма да е някъде много далече. Как се приключи тази игра? Няма значение. Къде сме ние? Ние сме тук, трябва да дойдем това сам. Не знам другите двама откъде се взеха. По принцип има опция, но може би сникане е много нисък. По принцип има опция да отидем зад тях и да ги нокаутираме. Ако се промъкнем. Но да, както казах, явно това сника може би ми е прекалено нисък. И ще трябва някакси по друг начин да процедираме. За начало да сменим стрелите, В правилната посока ли съм? Йеп. Да. Видях от тук кемпа. За жалост не мога да пия швепс. Обаче ще се опитам, ма не, то пък е обяд. Няма да става. Мога да се опитам да го освобода. Надявайки се това нещо да ни помогне в боя срещу него. Срещу тези. Или пък ще сникнем и ще избягаме. Добре, явно сме готови за този бой. В принцип ще ми се да ги пробваме. Защото екипировката ще ни е полезна и ще направим парички с нея. От една страна, от друга страна, тук не можем да се сейваме, така че не е пък чак толкова препад, по там ще свършим тази работа. И тъй като напреднахме страшно много с времето, ми се ще вече да приключваме с този епизод. И да се опитам да презапиша този без аудиото на Blackridge. Също сега забравих да направя една проверка дали тук всичко е наред с аудиото. Надявам се, че да. Аре бе, дата. Съседо. Дай. Бъде малко по-смело, бъде малко по-така бързичко. Сега ако мисля така да пълзи до кемпа, няма да се разбераме.
Най-накрая. I'll have a bronze bust made of you, my friend. But where have you been till now? Oh, you know, I was picking berries, had a drink of wine, took a little nap. You lunatic! They almost had me roasting on a spit. I'd say it looked more like they were about to take your maidenhood. Now look here, dung grubber. Is that any way to speak to a nobleman? Сега ще ми се извиня. I apologise, sir. I'm just glad you're all right. I'm yanking your pizzle, you dolt! Thank you for rescuing me. That wound doesn't look good, Sir Hans. You're right. Those Cuman swine roughed me up a bit. And my damned horse has bolted. You'll have to get me home somehow. The sooner we get out of here, the better. Who knows how many bandits are creeping around here. Let's go then. I've had quite enough excitement already. Изгубихме репутация. Трябваше да му се направя на интересен. Нищо следващия път. Също с Ханс ще стана големи дружки, така че всичко 6. Бях останал с някакъв спомен, че като се върнем от състезанието с него, той не се връща в кемпа. И аз почвам да го търся и тогава го намирам. Друг въпрос, мога ли да отида по време на лова, да отида пред този кемп, да ги избия и да видя какво ще стане тогава. Вероятно тия или няма да са там, или ще се появят нови, които ще дава да го ще отвоят тулата. Час и 43 минути. По принцип не би било проблем, ако не мислех да записвам и на Blackridge. С който в всеки случай 2 епизода няма да остане време. 2 епизода на Blackridge, но за един бърз презапис на този, където епизодът ще стане някъде около 40-50 минути. И най-вероятно ще стане по-бързо този път. How is it possible, Ratsy? Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols. That won't do us any good, Hanush. Even if we had 10 times the men, we couldn't beat through every thicket in the fiefdom. You sent for me, sir? Come in. I don't know how to thank you, Henry. If it wasn't for you, Hans would be dead. And to think I sent you out with him as a punishment. I was only doing my duty, sir. Don't be so modest, young Henry. You showed not only courage, but loyalty to your liege. That's why I'm taking you into my personal service. Sir, thank you, sir. Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery. Well, don't just stand there, lad. Pour us a drink. I'm sorry to interrupt, sir, but I've urgent tidings. What now? A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning. There's many dead or maimed. Tell us exactly what happened. I'm not sure. The boy was so shook up he could barely speak. He said the bandits murdered for the joy of it. Oh. I'm sorry, sir. Стих с коя тази дача. Your vassal Smill is dead. Who did this? Who were they? We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack. Take as many men as you need, and don't stop until you've found Това е those този пич, който ни bastards. взе меч. And bring me their heads. Yes, sir. My men at your disposal too, Hanush. Thank you, friend. Sir, let me ride with them. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader, he must be the one who attacked me at Skalitz.
There can't be two men in the whole kingdom who look like that. You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain. As you command, my lord. How soon can you leave, Bernard? Soon as the men are ready, sir. Good. Wait in the courtyard for Henry. And give him a horse. His own mount? His reward for saving Sir Hans. He'll need it. Thank you, sir. Yes. Thank you. Най-накрая. Go! Се скончи. I want these culprits in the hands of the executioner as soon as possible. I won't let you down, sir. Акорите тук си скъпи. Тая игра. Както видяхте мечовете колко струват. Конете и те са някакви такива цифри. И в началото естествено не му си позволиме 5 пари да се обръсне. Да не говорим, че още не сме върнали паричките на този където ни излекувал. Ами добре, тук обаче мисля да сложим край на епизодчето, защото вече става час и 50 минути почти, час и 47 минути. Надявам се игрицата ви харесва. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.